Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! На отбори, с мотори. Това до сега не е правено. Не, правено е. С мотори. Да, правили сме го. Тук е Wolfsbane, може би. Аз си мисля Nightblade. Не знам. Може би, да. Айде, него ще взема. Айде, аз си взех Nightblade. Ти от кой отбор си? Червен. Е, аз съм син. Да. Гъзма, от кой отбор си? От... червените? Излиза от разговора! Базикам те! Давай, бутай сините! Така! Не, оставете ме! Мали! Това много лети, бе! То това е по-гадно, отколкото с кола! Баси! А, така! Нашите просто паднаха! Тя добре ли са? Човек, никой не ги блъсна! Просто паднаха! Чай, опитвам се да го боцна! Давай за теб, деца. Бум! Айде, един червен замина. Турбо! Здравей, Трубинке! Чакай. Ла! И аз подскочих. Димън Драк! Не може. Зад мен да имаше просто. О, още един умря, супер! Мато само аз ще умира. Да мрете, бе! Боц! С моторите много драгва! Опа! Айде! Водим си един човек, супер! Правим ги! О, what? Това беше странно. Чай, ще карам зад килър, чо. Падай бе! Yes! Убих го! Ела тука! Приятелю мой! Оставете ми го, ще го изпапам. Сега ще се падне черни няко. Бяло. Той падна! Оцеля! Оцеля Гошо! Бат Георги оцеля! Леле, как се телепортваме всички? Давай, Гошо, ти си моята на рейна. А, чакай. Пърпал. Той падна! Добре! Лети! Кое? Стелко. Къде си бе, гъмз, искам да те блъскам. Няма да ме блъскаш. Добре ли? Ти има блъскат от твое име. Айде. Що не искаш да те... Той ще ме блъска, танка. Умря. Айде. Като не даваш. Еп, толкова лагна, че то пред мене взе буста и аз го взех също. Удри! Майко! Ей, как ми излече? Аре, бе, умри бе. Инвалид съм. Официално съм инвалид. Не! Аз имах буст. Скочиш на Павлов с един карак. С минус един карак. Айде, какво? Ето този по-голям инвалид от тебе, не вкара. Айде, какво? Колко гумилини? А, лад! Виж си задно надясно. Някой летяща количка. Чакай малко. Оставете ме, хора! Смърт. Ох, айде. Ай бе, дай назад, бе. Брат, това нещо не може се... задвижи. Пуши! Няма гума! Трябва да викаме механик! Чай, аз ще карам назад, бе, то така е по-бързо!
Не! Yes, давай, бос, не го, бе! Убий го, бе! Убий го! Ма ви са, бе, ти не умираш, бе! Ме съм безсмъртен, бе! Yes! Така, колко рунда е? Не знам, бос. Веднага ме направиха на соло. Оба, Турбо! То това трябва. Оставете ме! Па съм аз, Турбо! Чакайте, бягам от всички, ама то на тая малка карта, къде да се бяга? Зелено. Зелено. Аз съм на зелено. Yes, бе! Избутах ги всички, гадове, мръсни твари. Просъкнали. Искам да видя човека. Майко! Чакай, Деймар, от кога не съм го фокусирал. Удивително. Трябва да свалите. Yes! Умряха още 90 човека. Ти мислиш, че съм такяво и си стоях на едно място, чак да умра. Ти си с офроуд гуми ли си? Е, много ясно. Да, офроуда на всичко. Айде. Защо имаш 6 дена за теб? Фисти. Не, не. Да ме тагне. Пак посера. Добре. Добре. Хромото ли бе? То ли бе? За малко карма, за малко карма, за много карма, за много карма. За... Мале зек, даре го сръх. Айде пътувай! Тони. Кой го изстрелях? Тони. Така. Тони. Монстър, дай да от... Дай да разкараме дай, другите. Дай ние двамата да останем. Пипиру, да, да. Айде. Браво, Васе, браво, дръж се, дръж се, дръж се. Опа! Държа се! Ела да ги избием тия двамата. Дай, айде, айде, айде. Ай му на Дидо. Стой, Агнус е надер. О, майко. Пус, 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 моя, не! Чакаме две минути, казах. Чай, ще карам зад него. Ти карай за другия. Айде. Оранжево. Малко те... Няма. Нямах избора. Боц! Чакай, монстър, внимавай. Ако не се победи... Аз ще седвам Виро. Добре. Да си една, теглиме друг победител. Давай! Не! Виж, Николата! Монстъра замина. Какво беше това, бе? Едно в едно. Ела, приятел. Я да го подаде, той ми издърпа с него. Да се запомни. Ако няма да съм аз, няма и да си ти. Сладурчо! Сладурчо! Гоу, Васко! Добре. Живко ме, да си, че си толкова загрижен за мен. Микрофона ми е тих, не думай. А, да ти се не види и тварта гадна! Ма се, айде след две губе! Му опитвам се, ние двамата се въртим! Брат, а, рискувай просто. Знам! Чакай, ама виж! Как се въртат. Мисля, че го няма, тя ги има нов човек. Айде, браво, браво, перфектно! Давай! Браво, бе! Не! Той оцеля! Брат, съжалявам, ама ако беше спрям на рампата, печелиш. Ама аз мислех, че ще спре и той! Аз затова си включих буста! Так, кога никога не съм не виждал. Аз взема филцър. Не, дей, брат, ще бусам два пъти и ще ти разкажа. Е, добре, какво да взема тогава? Драфтър, драфтър. Не, знаеш ли, ааа, не, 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 трябва че изи. А, взе хитали. Турбо, не дай много си изито, че ако някой реши да те таргет, не да... Да, някой направо ще те размаже. Изито... Блъска добре, ама него го блъска още по-добре. Полицай е бусколизин, а, бусколизин да я. Аз бусколизина изтоплена ги бъркам. Караш много яко, мерси. Да се здравей. Караш ли яко? Ох. Добре, ама това, това без друинари не е... Не, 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 не! Майко, добре. Не е толкова о, интересно без друинари. Не, това въобще не е интересно, спути ли. Да се... Мамо. Аз направих най-голямата грешка с танкова. Имаме платформа, която изпада. Този семет на сам. Помощ! Умираш да се. Няма да умра! Браво, Турбо. Не, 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 не! Падай, бе! Падай, бе! Айде, лети, лети! Чата ми е модератора. Леко, Турбо. Турбо! То джъмп ще го направим ли? Оп! Един я също ти свършава. Не, не, не го прави джъмп. Добре. Дай този, дай този да го избиш. Леко! Прави ли го? Не го прави. А, за това? А, те изчета, да. Не, не, сори, Турбо. Стой! Така. Айде и аз, и аз умрех. Две платформи! Демит!
Омай. Васил печели. Не, няма да спечели. Не сме платформа! Няма да спечели. Васил спечели! Печели. Ей, Васил! Айде! Удри! Ама че си вързал, са ще видиш. Emperor BG. Три рунда! Маляше за спа! Искам да съм танк. И аз чакам. Ева да те нашибам. Искам да съм танк. И аз искам. Ама не може. Бай бай, Васе! Опа! Токсик Мишо от мини монстър на среден монстър. Братле, жив и здрав да си. Танка къде е? Не знам. Още сърца за него. Ето го! Майко! Не, не! Умря ли? Назад! Бягай, абе не може! Оставете ме, бе! Бягай! Ме навряха буквално. Добре. То пич обаче не знае да играе като танк, който е добра новина за нас. Не знае ли? Той даде назад! Нямам думи. Турбо, боц! Боц, айде! Мале, за малко! Шмекерчо, 2 лева мерси. Щеше да ми стане много хубаво. Не. Добре, от сега правим традиция. Някой донетне или стане ли член в канала ми, авто... Опа! Бабай! Лека на всички, които стават. Опа, турбо! Василе! Не съм те докоснал! Танка! Лошо! Типа танка, ще ви казвам, танка е на розовия балон. Па, няма нужда да ми казваш. Не, не. Не искаш ли? Окей, няма. Само казвай дали обръща да или не. Не, В момента е застанал и не мога да мръдна. О-о-о. Заклещи се. Ето го, в даунлоуд. Още 11 даунлоуда. Внимавай, внимавам достатъчно. За Need for Speed. Още колкото е стадо Need for Speed? 11 даунлоуда. И правим раздаване на Need for Speed. Там не танка, това е този пролог. Минавате, ставате 5-ти левел там, в играта или нещо от това. Айде да стана член на монстъра на... Какво каза? Какво каза да се? Някой да ти стане член на тебе, за да не си ревал. Да бъде твой член. Слав, къде мога да ти пише на лъсата? Да, стани му член, че той си няма член, по принципи трябва. Абе, я... Ти да го пусти. Слав, влезе в Дискорд сервера, човек. И оттам може да говорим. Басето е живо. Майко! Това беше на косъм. Въй. Обръща. Не. Бягай бе. Добре, падна. Супер. Ух. Изкарвам късмет за този момент. Още минута и 20. Абе, Васе. Охо. Какъв то бач ще да имате ти, бе? Какъв бач, бе? Мисля, че някакъв бач имаш. Е, това всеки го има в Иванеха. Всеки го има. Взех буст! Турбо, жив ли си? Турбо! Така, чакай. Кога ще има TikTok? Не знам. Ще видим. 8 човека сме живи, 37 секунди. Леле, той е бил зад мене, бе. Тофу! Здрасти! Е, сега ще го кажа. Друго, как не се... Чай да оцеля! Ще обясна, като приключи тук, ще обясна. Друго, как не е за танка, майко. Тук има буст. Здрасти! И чао! Кефиме как сме се разпределили един в YouTube един. Да, наистина. Само един биг сред. Този е някъде отсреща. Остават 4 секунди. 3, 2, 1. Удри! Браво! Оцеляхме до края. Както видяхте, днес реших да кача малко по-разнообразни модове, които скоро не съм качвал, така че надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!